С празнична света литургия ще започне празничния ден 14 октомври за жителите на село Калчево. Както всяка поредна година, и тази година ще отбележим нашия храмов празник, а именно на църквата Света Петка. И нещо по-различно ще има тази година, наред с литургията за здраве, която ще отслужи отец Янко. На следващия ден, на 15-ти, в събота, отново продължава нашият храмов празник. И това е подаръка от община Тунжа към всички калчевци и гости на Калчево, изпълнението на ансамбъл Тунжа. Творчеството на калчевци ще бъде подредено в изложба, която официално ще бъде открита в 11 часа. Имаше идея преди една година, може би, от една талантлива млада жена, така да кажа, любителка на рисуването. И тя искаше да се изложат своите картини и на други такива талантливи хора от Калчево. И тази година я осъществихме всички заедно. И читалище, и дневният център имаха идеи за осъществяването на тази изложба. И за радост, до сега имаме 10 участника за тази изложба. Ще бъдат изложени картини, гоблини. 14 октомври, Петков ден, е храмов празник и на Веселиново и село Роза.